И този сезон преди обед ще продължи да се грижи за вашето здравословно хранене, защото, както знаем, то е в основата на всичко. Днес една графиня влиза в кухнята, за да ни покаже как обикновено ястие от леща с къри може да бъде не само вкусно, но и изключително полезно дори за хора с стомашни проблеми. Проблемите с стомаха на Юлия Кондева започват в студентските й години, когато в следствие на стреса се появяват остри стомашни кризи. Надявам се днес с ваша помощ да разбера повече за това как мога да се грижа за себе си, така че да преодолея проблемите си с стомаха. В острата фаза, когато стомахът не се чувства добре, другите органи също не се чувстват добре, в такива случаи бих препоръчала 1-2 дни да се приема овесена каша. За теб съм избрала едно ястие, което е леща, може да се използва много добре през лятото, да се консумира топло или студено и съответно може да се комбинира с кисело мляко или сметана. Юлия, wenn die Magenenergie schwach ist, ja? Когато имаме проблеми с стомаха, е добре да използваме подправки като къри и черен пипер, които така да се каже подклаждат храносмилателния огън. Това ястие ще ви даде достатъчно огън за храносмилането и има достатъчно протеини, така че дори стомахът да не работи достатъчно добре, да получава всичко, от което се нуждае. Взимаме измитата леща. Много е важно тя да е много добре сготвена, за да може добре да бъде преработена от стомаха. Хубаво е лещата да е българска и да е много богата на протеини. Слагаме лещата в тенджерата, добавяме зеленчуковия бульон и оставяме да ври. Избрали сме червен лук. Той е по-различен от обикновения лук, понеже по-лесно се храносмила. Картофите имат лечебна сила за стомаха, ще ги нарежем на купчета. Винаги съм мислила всъщност, че продукти като леща или някакви бобови растения не са подходящи за стомаха, тъй като са по-трудни за преработване и биха могли да създадат храносмилателни проблеми. Затова е много важно да е много добре сварена лещата и добавяме подправки, както в случая карито и черния пипер, които да стимулират храносмилането. Взимаме домат, който предварително сме заляли с гореща вода, за да може лесно да обелим. Доматите са полезни, но хората, които страдат от ревматизъм или подагра, трябва да внимават с тях. Доматите са много характерна храна за България. Почти навсякъде, където отсядам, консумираме домати. Допълнително за доматите мога да кажа, че е хубаво през лятото да ги режем на лентички, а през зимата на купчета, защото лентичките имат една допълнителна охлаждаща функция, а купчетата съответно затоплят. Слагаме олиото на котлона, за да може да загрее, докато си приготвим доматите. Слагаме доматите в нагорещеното олио, за кратко ги запържваме до леко кафяв загар. Доматът има охлаждащ ефект, ако ги запържим малко в зехтин, му придаваме затоплящ ефект. Аз избягвам да ям храни, които са пържени, тъй като се притеснявам, че действат зле на стомаха ми. Има ли някакви ограничения за начина на приготвяне на храната? Ако леко го запържим, леко го задушим, това не е пържене. Говорим за пърженето като за вредно, когато използваме много мазнина. Като любимите пържени картофки, например. Точно така. Те са много трудни за храносмилане. От един добър и полезен картоф правим храна, която е трудна за храносмилане. При процеса на пържене започва да се отделят сипата от домата. Това е добре за стомаха. Улеснява процеса на храносмилане. Има ли ограничения по отношение на суровите плодове и зеленчуци? Точно така е. Принципно, когато стомахът не се чувства добре, това е знак, че целият храносмилателен тракт не функционира както трябва. И е вярно, че е хубаво да се избягват суровите плодове и зеленчуци, защото те изискват много сила, която трябва да приложим, за да ги храносмелем. Много важно при раздразнения стомах, при раздразнената стомашна лигавица или при раздразнени черва е да се храним на спокойствие, да не се храним набързо. Никакви дразнещи вещества, например като кафе и кола. Ако сложим твърде много подправки, това също дразни стомаха. Освен това, много е важно, когато е по-сладко или с повече мазнини, да не ядем в никакъв случай късно вечер.
За да успокоим нервите на стомаха, можем да ядем топла храна вместо студена. Много е важно, когато си приготвяме храна, така да я приготвим, че отслабеният стомах да може да я преработи. Можем да използваме и шуслеровите соли, като например лекуваме острото възпаление с шуслерова сол номер 3, можем да укрепим стомашната лигавица с шуслерова сол номер 4, да успокоим нервите на стомаха с номер 7, да регулираме стомашната киселина с номер 8 и номер 9. Можем да ги прилагаме няколко седмици. Важното е да изберем подходящата сол. Слагаме в горещото олио една шепа лук. Много е хубаво добре да го задушим, защото суров също може да предизвика бунтуване на стомаха. Ще оставим малко време лукът да стане готов и ще добавим една лъжица къри след това, за да стане още по-лесен за храносмилане. Когато лещата се е разчупила вече добре и вътре е мека, тя първо се храносмила добре и второ добре се усвоява съдържанието от нея. В комбинация с подправките, които изслагаме, така даваме възможност на слабия стомах добре да я смели. Много е важно да не прегори кърито, защото иначе ще дразни стомаха. Затова е важно да го правим под надзор, т.е. когато готвя, стоя плътно до тигана. Запържваме го около минута и добавяме домати. Сега ще се посветим на ментата междувременно, докато се стоплят доматите, защото тя добавя допълнително цвета зелено в нашата кухня. Обърнете внимание на големината на листата. Ценни от ментата са нежните, малки, съвсем млади листенца. Затова, когато купуваме мента, е много важно да взимаме мента с по-малки листа. Забелязала съм, че имам проблеми с стомаха по-често в периоди, в които съм под стрес. Каква е връзката всъщност между емоциите и подобни здравословни проблеми? Разбира се, има много тясна връзка между стреса и стомашните проблеми. Затова е много важно, когато сме в такива ситуации, да използваме храни, които са богати на магнезий и на калций, за да помогнат на храносмилането. Тъй като сме при вегетативната нервна система, двойката и седмицата от шуслеровите соли могат спокойно да се използват, за да успокоят стомаха. Сутрин може да се прилага и петицата, която засилва чувството за ситост и така предотвратява прияждането. Виждаме вече, че лещата е много добре сварена. Няма почти никаква твърда част останала в нея. В този момент добавяме и картофите и доматите към нея. Трябва малко да поврат заедно, за да може да добие единна консистенция и затова беше важно да нарежем много наситно картофите. Сега е време да направим и гарнитурата към нашето ястие. Вземаме хубавото българско кисело мляко, което помага на стомаха да храносмила. Добавяме сметана, за да сгъстим киселото мляко, така няма да се разтече върху горещата леща. С комбинацията между киселото мляко и сметаната получаваме един добър източник на протеини. И можете да го подправите с малко сол и черен пипер. Внимавайте, защото това е хималайска сол, която има малко по-силен вкус. Така че винаги взимайте по-малко и пробвайте, докато постигнете желания ефект. Винаги е добре, когато готвим за семейството си, да не разбъркваме отново с лъжицата, с която опитваме ястието. При всеки човек слюнката е с различно съдържание на микроорганизми, които кореспондират с тези в стомаха. Понякога човек не знае какво може да предизвика проблемите с стомаха. При вас е било стреса, но понякога причината може да бъде именно бактерия, която е попаднала при вас от облизаната лъжица. Така най-често се получава от майката към детето. Яденето вече е много добре сварено. Всичко е добило много добра консистенция. Сега остава само да го подправим. Това ястие може да си вземете на парти или на работа. Не е необходимо да го оставяте в хладилника, може да стои на стайна температура, може да го ядете топло или студено. Слагаме ментата накрая, за да може етеричните масла, които са вътре в нея, да покалят стомаха. Можем да го декорираме с киселото мляко и сметаната и да добавим 1-2 листенца мента за красота и веднага може да опитате.
Прекрасно изглежда, нали? Fein. Прекрасно. Усещам кърито. Много леко, много приятно. Das ist fantastisch. Здравословните рецепти на графиня Ангелика Волскил очаквайте всяка сряда в преди обед. А ето какво може да видите до края на предаването днес.